Аре, ама той пък идва. Ама той идва, бе. Ма той като си ти фурвен този, бе. Виж го Джон какво прави. Той си мисли, че ми даде тема. I'm going to press the stomach. Look. No, it's not food. I look John now. John, go under the water and hurry up. John, go. You see he's going? И отиде под водата. Гледай какви работи. So it's... Снайпер. The name of that one is called John. Джон. Джон ги скъса. Ето ги слончетата. С големите слонове. Големи бивни. И с големите хоботи. Ето ги до нас са. Машините. Big dogs. Опа! Ето ги антилопите. Мъжки и женски. А рогатия ли е мъжкия, бе? Еми тя женската му е сложила рога. Не е ли оригинална Кейти? Да. Ето ги кралиците на джунглата. Нещо раздуват. И наблюдават. Опа, още една е там се опънала. Опа, една стана. Опа, тази стана отиде на мисия. Вижте походката колко е уверена. Так, разцъка са. Дъжда на мокри. Ева, гледай колко елегантно ходи обаче принцесата. Опа, и тия станаха. Тук голям клип. Но остриха са. Тук видяха нещо тигрите. Да, тръгнаха на мисия. Тук вече отидаха да ловилат. Да, ето ги тръгнаха 4-5. Ето ги тръгват на лов. Мамо. Мамо. Уф, те много, бе. Опа, стана. Въва стана. Вижте колко е голям. Огромен е. Чича, бауша нападат и женската стана. Аз между другото в момента снимам, сега ще го фана на камера, гледайте гаве. Аз го снимах как стана големия тигър. Сега дали ще нападат, бе? Ще се ебът ли, бе? Арио е. Опа, ето ги лешоярите. Големите хищни кучета. Да. Супер машините. Виж му клюна. Кафе остана. Ето тук някакви тревопасни. Зебрички, антилопки, газелки. Всякакви работи, някакви гнута. Като цяло тревопаснички. Стада. Ето ги. Разцъкват си сладурчетата. Ето ги фламингота. Много. Направо нямат край. Голямо стадо, голям пасаж. Голямо ято. Направо правят водата розова. Скъсаха. Супер грациозни. Да, убиха филма. Ето го бабунчето. Прозява се. Виж какви зъбки извади. Ама как се е поседнал хубаво. Все едно е на пейка, само една биричка му липсва. Ау, натиск. Гледай какво става.
Големи гаври. Ама той нещо не е заинтересован. Те. Ева на бабунчетата. Днеска цял ден лайф излайше. Еми той утре ще е те и други ден ще е те. Вярно. Кога прави? И 26 цяла ден. Ева. Ето сега, почиства се малкият тигър. Бара се нещо. Гледай, какви гаври. Какви гаври. Те са много интересни, мога да ги гледаш много. Do you have them in the zoo in your country? Yeah. In the zoo they can live about 40, Абе, хуя ли си бара, бе? in the wild 15-20 years. Yeah? 15-20 years in the Какво си wild. му гледа толкова? Ето тук някакви други маймунки. Направо са си семейство. Ето там малкото отзаре. Ето го разцъква се. С какво е смешно? Тигърчета. Вижди как подскача. Гаври. Ей тук бъфалос. Его то сере. Цак. И его другия. Ей. Ето хипоптама. Най-агресивното животно в саваната. С огромни зурли, зъби, бивни, не знам как да го нарека. Обаче той решили да нападне, направо бръща колата. Много здраво, направо се виждат мускулите. Big dogs. Хафа. Ео, хипос. Големи животни. Много опасни, много агресивни. Босес. А същевременно са само вегетарианци. Еми те, ама сигурно ядат яката трева. Нон-стоп. Валата. Ето тук в саваната някакво такъв елен от саваната, примерно. Нещо такова. Си е полегнал, си почива. Дъвче трева и то. Всички обаче я натискат тази трева яката. И това е. Тей. Ето ги двете лавици. Цариците на джунглата, много добре. Почиват си в храстите. Той почесват се, поблизват се. И така. В общини си живуркат. Папа, ето две хиени. Ето две хищни хиени. Поздрав за всички казанлъчани, които се припознаха в тия казанлъчки хиени. Ето и хиените. Казанлъчките хиени. Яката търсят мърша. Ето ги. Ето ги хиените. Казанлъчките хиени. Припознахте ли се?